Тръгваме от студиото. Първата ни дестинация е реката. Празника на реката. Краят на лятото. Скривещо събитие за топлите дни, макар и навънка, както виждате, е супер жега. Цял ден. Балони, скачания, слаклайни, глупости. Накрая ще има фойерверки. Ние не сме големи фенове, но нека да има за хората. Any ideas?